our parents taught us that if you go to school and learn very well, you'll have an easy life. Не знам как е в България, но в Румъния нашите родители ни казват, ходи на училище, образовай се и ще имаш много добър живот. Okay, it's the same because we are very close here. Значи и тук е така, защото сме много близко. Imagine, I learned very well. I was one of the best in graduating high school and university. И представете си, аз бях една от най-добрите, когато завърших и училище, и университет. Very quickly I went in the corporate world and stepped on the corporate ladder. И много бързо се включих в корпоративния бизнес, израснах по стълбицата на растежа. I was working hard. Работих много здраво. Many working hours per day. Много работни часове всеки ден. Traveling a lot in long business trips. Пътувах много на дълги бизнес пътувания. The same my husband. Същото важи и за моя съпруг. Because we thought that this is a normal life for some two young people coming together in a marriage. Защото така ни беше казано, че така ще живеем добър живот, двама млади хора, ако искат да станат богати, трябва да работят много здраво по много часове на ден. And after so much hard working, и след толкова много здрава работа, I loved my job. I loved what I was doing there. Между другото, обичах това, което правех. But I was so frustrated and I was so tired. Но беше много фрустриращо, много се уморих. Because all these long trips made me stay separated from my husband. Защото всички тези пътувания, бизнес пътувания ме разделяха с семейството ми, с съпругът ми. So, living in Hong Kong, I was living in Hong Kong. Живях известно време в Хонг Конг. Traveling all around the world. Пътувах навсякъде по света. But what you can see here is that I'm alone. Но това, което може да видите тук на тези снимки, че бях сама през това време. And I thought that this is the normal life, what we have to do. И по това време си мислих, че това е нормалният живот, това е това, което трябва да правим. Because we wanted a house for us, to buy a house. Защото искахме да си купим къща. And we succeed to buy it. И успяхме да си купим. But with a mortgage for 30 years. Но успяхме и да задлъжнеем за 30 години напред. And we wanted to buy a nice car because we are young guys and we wanted a nice car. И искаме да си купим и хубава кола, защото сме млади хора, искаме да имаме хубава кола. And we succeed to have it, but also with a mortgage. И успяхме да си купим кола, но също да вземем с заем. And imagine we knew what is going to happen in the next 30 years. Paying the mortgage. И в един момент си дадохме сметка какво ще правим следващите 30 години и установихме, че трябва да изплащаме заеми. And as I've told before, we thought that our life would be easier, but was not. И както казах преди това, ние си мислихме, че нашия живот е по-лесен, но всъщност не беше. Because my husband, due to his long working hours, are traveling a lot and not eating properly. И защото моят съпруг вследствие на многото извънредни часове работа успя да развие неправилни навици на хранене. He started to have some health problems, digestive health problems. Започна да получава проблеми с здравето, с храносмилането. And talking with one of his clients. И говорейки с един от своите клиенти. That client recommended, Markus didn't sold him anything, but that client sold him some aloe vera. И както често се случва в търговията, Маркус нищо не можа да продаде на този клиент, но този клиент не успя да му препоръча на него някои продукти. Because he was desperate to drink anything just to reduce the pains. В този момент, за да си оправи здравето, той беше така отчаян, готов на всичко. And he came home with 3 aloe vera bottles, big bottles. Се върна вкъщи с 3 бутилки алоe вера, видял. And if you have a smart partner who knows everything. И ако имаш умен партньор, който знае абсолютно всичко. I thought this is not working. For sure. Той разбираше, ще каже, че това не работи. I started to make jokes with him. This is cactus juice.
Да, започнах да се шегувам с него, че този сок от кактус. And this is for the skin, this is not for inside, for sure. И че доколкото като дама знам, моето е за кожата, не е за вътрешна употреба. And I asked him how much he paid for it. И го попитах колко е платил, разбира се. And when he told me, I was starting to be angry on him because I would have preferred to buy some shoes or a bag. И когато ви каза колко струва, вече наистина се ядосах, защото за тези пари може да си купува обувки и чанта. I'm sure because I've seen the reaction. You meet people like this. И аз съм сигурен, че и вие се срещате с хора като... I was coming from corporate, so I thought that I didn't know everything. Но се оказа, че и аз не знам всичко. And also he started to talk to me that we can do a business with this. И отгоре на всичко Марко започна да ми разказва, че и с това може да правим и бизнес даже. Imagine me, a corporate manager, doing business with a cactus juice. Представете си мене менеджер в корпоративния бизнес да правя бизнес с сок от кактуси. And I told him that no way just to come with a serious business. This is not a serious business. И му казах, това въобще няма да стане, дай да мислим нещо за сериозен бизнес. Това въобще не е сериозен бизнес. And he tried me to explain what he understood from our sponsor. И той се опита да ми обясни какво е разбрал от това, което е научил от нашия спонсор. So, but he didn't convince me because I thought that I'm the one who knows everything about business. Но в никакъв случай не можа да ме убеди, защото аз по това време си мислих, че аз съм тази, която знам абсолютно всичко. For 2 years he consumed the product and I was impressed when I saw the results of him. 3 години той употребява продуктите. Аз наистина лека по лека започнах да се впечатлявам от резултатите, които вижда по него. But never thought that we'll do a business. Но за нито един момент не ми мине през главата, че може да правим бизнес с това. Do you have people like this who are saying I'm not doing business with this one? Имате ли хора около вас, които казват никога няма да правят бизнес с такова нещо? Okay, stay here because I will tell you the secret my sponsor did. The one secret Така че thing he did. внимавайте, че сега ще ви знам тайната, която приложи нашия спонсор, за да ни обърне решението. To bring me in the business. Да ни кара в бизнеса. And 3 years, the same life, the same hard life for us, traveling a lot and not spending time together. И през тези 3 години отново същия живот, много работа, пътувания, без да може да прекарваме време заедно. And we thought that this is a normal life for young people. И ние продължавахме да мислиме, това е нормален живот за млади хора. Because we are building a better life for our family. Защото по този начин ние изграждаме основите на по-добър живот за нашето семейство. But you know what? Но We were not a family anymore. Но в действителност ние не изглеждахме даже като фамилия, като семейство в този момент. Because we started to discuss about divorcing. Защото даже започнахме да обсъждаме варианта да се разведем. Two young people with a good professional life and fulfillment. Двама млади хора с добра професионална кариера, работещи здраво, But so unfulfilled in the personal life. но изключително отдалечени от личния живот. So we started to think about how to solve this part, and everybody around me told me that you cannot have both of them. И започнахме да дискутираме как да разрешиме проблемите си, но всички около нас ни казваха, не може да имаш и двете, и бизнес живот, и семейство. So I said, okay, I want them both, because I believe that we came in this world to have abundance, not some missing parts in our life. Но аз в този момент реших, че трябва да имам и двете, защото прочитах в този живот да имам по-скоро партньор. And I became desperate to look for opportunities just to save my family. И в този момент с основна цел да спася семейството си започнах отчаяно да търся възможности. So 2 years since first time I used the product till I decided to start the business. Така че минаха 3 години между за Марко, 2 за мен, между времето, когато опитах за първи път продукти и времето, когато реших да започна бизнес. 80% of people are not ready in that time when we say to them first time, this is a business. They are not ready yet.
И запомнете, 80% от хората не са готови да се променят, да започнат бизнеса в момента, в който им разкажете за него. But one thing my sponsor did. Но нашия спонсор направи едно нещо. And I remember that one of my top leader in Pattaya asked my sponsor, what have you done to have Milentina in the business? И аз си спомням, че един от моите топ лидери попита моя спонсор какво направи, за да включи Milentina в бизнеса. And his answer was, I was doing what most of you are not doing. И неговият отговор беше, аз направих нещо, което повечето от вас не правят. I follow up 11 times. 11 пъти влизах отново в контакт с нея, проследявах. Every 2-3 months he was calling me or Markus. И наистина той ми се обаждаше много често. And many times I was not answering. Много пъти той ми звънеше, аз даже не вдигах телефона. Many times I was answering, but I had a boring voice. Много пъти отговарях, но отговарях с отекчен глас. Sometimes I was passing the phone to Markus and say, just answer. Няколко пъти даже давах телефона на Марис, как го прави с това. And the 11th time when he called and I answered, I said, just ask me how my life is. And then there is an event in my nearby if I want to come. И на 11-тия път, когато ми се обади, той просто ме попита какво се случва, как ми протича живота и ми каза, че има събитие, което е близко до нас. I was in that period when I was desperate to find something to save my family, my marriage. Бях наистина в период, в който отчаяно търсих нещо, за да спася семейството си. My sponsor was expecting to say no, as usual. Спонсорът ми очакваше за пореден път да чуе не. She was so shocked that I said yes, I will come. И беше наистина шокиран, когато чуя от мене, да, ще дойда. And that time when I came and I was in a meeting like this and I decided that I will do business. И се случи така, че това събитие беше на такава среща подобна на днешната и в този момент реших, че се занимавам с този бизнес. So never underestimate the follow-up part. Така че никога не подценявайте процеса на проследяване на хора, с които сте в контакт, на клиенти, на сътрудници и така нататък. Because most of the times the people are not ready when we go to them first time. Защото в повечето случаи след първо запознаване с възможността, хората не са готови точно в този момент и не решават точно този момент да започнат. But for sure will come a time in their life when they need you. Но в много случаи, при повечето хора идва момент в живота, когато имат нужда от такава възможност. And the question is, you will be there when he needs you, or somebody else, another colleague will be there. И въпросът е следния, вие ли ще бъдете този човек, който в този момент ще им предложи тази възможност, или ще бъде някой друг? Because for sure I would have said yes to my sponsor, or somebody else would have proposed me in that time the business. Защото мога да ви гарантирам, че ако някой друг не моят спонсор, в този момент ми беше предложил възможност, аз ще да кажа на другия да. So, my sponsor did his job. Така че моят спонсор си беше свършил работата. And now has a big business under him. И има, мисля, че доста приличен бизнес под себе си в момента. More than 10,000 people in my organization. Имам повече от 10 000 човека в моята мрежа. More than, I've told you, 29 legal managers. Както вече ви казах, 29 менеджера ОРЕО. And all the time new managers are coming, are around 120 managers in my organization. И общо около 120 менеджера. So, now I ask you, is it important to make the follow-up to have all these results? И сега ви питам, Does it work? има ли значение проследяването, за да имаш такива резултати? Yeah, great, super. Because my life in this business was not easy, as many people think. The successful people have a easy go in the business now. Но и в този бизнес пътя ми не беше много лесен, защото много хора си мислят, че когато един човек е успял, значи много лесно го е направил. When I decided at that meeting that I will do the business, all the people around me, when I started to talk to them, they were against this one, and they thought that I'm crazy to do it.
Когато реших да започна бизнеса, това, което се случи, че най-близки хора около мен, всички бяха против и се опитваха да ме разубедят да не започвам такова нещо. People were not open to this kind of business. Знаете, че много голяма част от хората не са така много добре настроени към този вид бизнес. If it hurt me, yes, it hurted me. И това отношение ме нарани до някъде. Because they were calling me nicknames like Mrs. Aloe. Защото започнаха да ме наричат с прякори от сорта Мисис Алоe. That my mother was talking with my husband to go to church to pray for me that I went crazy. Даже моята майка беше помолила съпруга ми да ходи да се моли за мен, защото изтрува, че поводявам. So it hurted me when my dearest ones, friends and family were not near me. И доста бях наранена от факта, че най-близките ми приятели и роднини в този момент не се включиха към мене. But I started to say, okay, I will show you. I don't want to tell you anymore, but I will show you. Но това, което тогава всъщност се мотивирах и си казах, аз ще ви покажа, няма да ви говоря повече, аз ще ви покажа, че какво мога да направя. And in few years, now they're saying, congratulations, I knew you will succeed. И сега след няколко години те ми казват, поздравление, ние знаехме, че ти ще успееш. So, I prefer to say at the end of my life that I follow my way and I made them say that I was right, not to say they were right. Така че аз предпочитам така, в течение на моя живот, изгледайки назад, да казвам, че съм следвал моя път и предпочитам те да казват, че аз съм била права, отколкото аз да установя, че те са били прави. I had to learn new skills because I didn't know social media. Трябваше да науча някои нови неща, нямах идея как да работя с социални мрежи. Almost 85% of my business was built on social media, but I didn't know what share was doing. И мога да ви кажа, че голяма част от моя бизнес се базира и на употребата на социални медии, но аз по това време не знаех какво да правя с тях. So if you know what share button is doing, you are better than me at the beginning. И ако вие знаете какво прави бутона споделям, значи имате повече познания за социалните мрежи от мен, отколкото аз имах тогава. But I was committed to learn, and I said, okay, if there is a way how to go to success, I will learn it and I will do it. Но бях готова да уча и да търся начини как да се самоусъвършенствам. And I remember that once one of top leaders from UK came to Romania, and I was a supervisor, and she came to Romania to teach us about social media. И си спомням това, когато един собственик на Forever Бизнес от Англия дойде в Румъния, беше на ниво супервайзор и аз бях на ниво супервайзор и той ни обучи, ни направи обучение свързано с социалните мрежи. And just want to ask, who is here supervisor? Кой тук е супервайзор? Okay, good. Because I was at that time supervisor, and I had like 3 likes to my pictures, to my posts on the social media. 3 people just give me like. По това време аз бях супервайзор и в моя акаунт снимките ми се харесваха от 3 души. And one of them was from my husband because I was entering on his phone and I was И много интересното винаги беше от моя съпруг. So, this is my start and I was so committed to learn. But in few years after. Това ми беше старта, но аз бях много така готова, решена да се науча. In few years I was overpassing that person in business. Само след няколко години, то не е много, аз вече надминах този човек, който ме учеше на социални мрежи в бизнеса. And all my intention for today is и моето намерение за днес е to have some people from here that are taking all what I'm saying here and in few years will come and say, I overpass you. Моето намерение е няколко човека от вас, които са днес в залата, да решите и след няколко години да дойдете и да ми кажете, аз сте надминали в бизнеса. So this is my intention. You are ready?
Okay. Another one, I have to make tough decisions because usually the way to success, you have to quit some toxic people, even if they are the earliest ones. Трябваше да направя някои така важни, да вземе някои важни решения, защото знаете, че по пътя към успеха трябва да се разделиш с някои токсични хора от околната среда. And not only not talking to them anymore, but I reduce the time spent with them. Не става дума да прекъсвате отношенията си напълно, да не говорите с тях, но да решите с такива хора да не прекарвате повече време. I had to work many hours per day. Също трябваше да работя доста часове на ден. I had to, and when I'm talking about working hours, I was working around 10-12 hours for the corporate job per day. И когато говоря за много часове в корпоративния бизнес, аз работех по 10-12 часа на ден. And in the night, until 2-3 in the night, I was working for forever. След което до 2 часа през нощта работех за forever. Or sometimes I was implementing to wake up at 5 in the morning just to have time for the business. И нерядко си навивах часовника за 5 часа сутринта, за да мога да намирам време за бизнеса. Because if I can give so many hours to build somebody else's dream, a job, И защото ако мога да давам толкова много часове, за да може някой друг да сбъдва мечтите си, I decided that I can give 1-2 hours per day to build my dream. В този момент реших, че мога 1-2 часа допълнително да давам за себе си, за да мога да сбъдна моите мечти. So I made mistakes, but I embraced them. Разбира се, правех и грешки. When I looked at the messages I sent like 5 years ago, or how I approached people 5 years ago, really, I'm feeling ashamed. И съвсем честно ще ви кажа, че сега като гледам съобщения, които съм пращал на хора и начина, по който съм установявал контакт, текстовете, които съм писал, понякога се чувствам леко засрамена. I made my first live on social media and I totally blocked and I didn't know what to say. Когато направих първия си лайв контакт на живо в социалните мрежи, напълно блокирах, не знаех какво да кажа. But I was decided to show up and never give up to my dream. Но бях много решена да никога да не предавам мечтите си. And our life totally changed. And and our life totally changed. And in the third year in the business, because 2 years took to me to become manager. И нашия живот започна да се променя драстично за 2 години. 2 years to become manager. Бяха ни необходими 2 години, за да постигнем ниво менеджер. And in the third year, after becoming manager, we qualified for all the incentives. И на третата година, след като станахме менеджери, успяхме да се квалифицираме за всички други наградни... за всички други инсентиви. Since then, we never missed any incentive qualification in Forever. От тогава никога не сме изпускали допълнителна програма за стимулиране в Forever. Because you know which is my mantra? Знаете ли кое ми е така моята основна мантра? If Forever gives, I take. Том Forever го дава, трябва да го взема. And I remember what examples they were shown, and I like it. It's our part to take it. Forever puts on the table. Да, наше задължение да го вземем. Forever го сложил на масата, ние сме длъжни да го вземем. We have to milk it away, the cow. Okay? So we qualify for everything. We qualify for everything, and since then we are not missing any qualification, and we are helping others. Each year we have our target is to help more people to qualify for the top incentives. И както казах, квалифицирахме с всички допълнителни програми за стимулиране и не само това, но и всяка година се поставяме за цел да помагаме на хора от нашата група също да се квалифицират за тези програми. Because you know why? Знаете ли защо? Who here is not manager yet? Кой тук още не е менеджер? Go quickly to manager, because from manager on is starting the beautiful life in Forever. Представете се колкото може по-бързо да станете менеджери, защото хубавия живот в Forever започва от това ниво нагоре.
Who is manager and up to manager? Кой е менеджер в момента? Take everything what forever gives because the life is totally changed. Вземете всичко, което Forever ви дава и това ще промени напълно живота ви. So we succeed to live our dream life and to work from wherever we want it in this world. И ние успяхме да сбъднем нашите мечти в живота си, да работиме от всяко място по света за нашия си бизнес. From Timișoara, our city where we are living, Ние живеем в Тимишоара to Miami next to a pool, few months per year. и работейки от Тимишоара в годината изкарваме по няколко месеци в Майами, където работим оттам. So this help us to live our dream life. Това наистина ни помага да живеем живота на мечтите си. And you know why? И знаете ли защо? We are living like we think that we have 1000 lives. Живееме така, защото мислиме, че имаме 1000 живота. So I decided that I don't know if I have another life, but for sure this life I will live how I dream to live it. Не знам дали ще имаме друг живот, но този, който го имаме, ще го живеем така, както мечтаем. And thanks to this kind of opportunities like Forever, that we really have the chance to do it. И благодарение на тази възможност, каквато е Forever, и вие също имате възможността да го направите. But it's beyond all of us and our life, because it's not only our life impacted. Но всъщност тази възможност е отвъд само нашия живот, защото не става дума само за нас. I was helping a lot my family, and my parents, my grandparents, and all my family doesn't have any financial worry because they know that I'm behind. Чрез възможността на Forever успях да осигуря финансово живота и на моите родители, и на техните родители, така че нашия успех не променя само нашия живот, но и живота на други хора около нас. And I remember that my parents wanted to, a few years ago, I asked them what they want for their birthday as a gift. И си спомням преди няколко години, когато попитах моите родители какво желаят като подарък за рожден ден. And most 65 to 70 years old. Те тогава бяха около 65-70 години. Never flew in their life, never get out of the country. Никога не бяха излизали от страната, никога не се бяха качвали на самолет. So my mother said something like, you know, I was dreaming that I would love to go to Jerusalem. И моята майка каза, знаеш ли, винаги съм си мечтала да отида в Иерусалим. But her voice was like, she was sure that will never happen. Но гласа ѝ издаваше, че тя не вярваше, че това някога ще се случи. Okay, I told my mom to go to make the passports. They didn't have a passport. И това, което казах на майка, отиди и направи си паспорт. And I bought the flights, tickets. Купих самолетните билети. I asked our colleagues from Forever Israel, because that's why Forever is beautiful. We are all over the world, and I asked our colleagues from Forever Israel, which is the best hotel there. Попитах колегите си от колегите в Forever Israel и нашия бизнес, за това е толкова хубаво, защото Forever е навсякъде по света. Кой е най-добрият хотел там? And because I was traveling a lot, and my corporate was paying many times for my 5-star hotel. И тъй като имах опита от много пътуване, моя фирмата, за която работех, ми плащаше много пари, за да спя винаги в 5-звездни хотели. I wanted my parents to have once in their lifetime an experience of a 5-star. И исках моите родители също един път живота си да преживеят такова преживяване в 5-звезден хотел. So I booked the flights, I booked the hotels. Резервирах, купих билетите, резервирах хотел. Many thousands euros. Няколко хиляди евро. For sure, if I would have been in the corporate, I wouldn't have the chance to do it. Ако трябваше да го направя това с заплата си в корпоративния бизнес, нямаше да мога да си го позволя. And on top of this, we decided, me and Markus, to take 1 week off and to go with them. И отгоре на всичко, аз и Мариус решихме да си вземем една седмица свободни и да отидем заедно с тях. Until then, I was seeing my parents twice per week for Easter and Christmas. И от тогава до тогава виждах родителите си 2 пъти в годината, за Великден и за Коледа.
So spending a week with them, it was for them one of the biggest pleasure and were so happy. И да изкараме една седмица заедно с тях беше огромно удоволствие. С тях бяха невероятно щастливи. For sure, if I would have been in the corporate, nobody would approve holiday for me. И още един път казвам, ако бях в корпоративния бизнес, никой нямаше да ми даде една седмица отпуск, за да мога да изкарам с моите родители на екскурзия. And because of Forever, and because we said yes to this opportunity, and because we decided to do it properly. Благодарение на Forever, защото решихме да направим това нещо и защото решихме да го правим както трябва. I succeed to accomplish my parents' dream and to see them like children so happy flying for the first time at almost 70 years old. Успях да сбъдна мечтата на моите родители, да ги видя толкова щастливи, да летат със самолет, да посетят места, за които са мечтали. And here they are in Tel Aviv and they are so happy. So many times when we think Forever, we think only what we can take from Forever, only for us. Много пъти, когато говорим за Forever или мислим за Forever, мислим какво може ние лично да вземем в Forever. Because many times our parents, our children, or our grandparents, they have also dreams. Но не трябва да забравяме, че хората около нас, нашите родители, нашите деца, нашите близки също имат мечти. And we have in our hand the tool to make our dear ones happy. И ние имаме в ръцете си инструмента, за да може да направим най-близките си хора щастливи. Because you know what happened after? Защото знаете ли какво се случи след това? I discovered after some time that my father had a cancer. Защото малко след това установих, че баща ми е болен от рак. Last December I found out this. Последния декември го разбрахме. So the priority for me this year became my family. Така че приоритет тази година за мен стана моето семейство. And I don't know, and I don't wish anyone to have this kind of case in the family because it means a lot of emotional between all the family members. Така че не го пожелавам никой от вас да живява това в семейството си, защото е много емоционално. So I had to go because I'm the only child. I had to deal with all the emotions of my mom and my grandparents and everybody in the family. Защото това всичко означава да справяме с емоциите на майка ми, на всички около семейството. I had to go many times with my father for exams or treatments. Всичко това беше свързано и с много посещения, за прегледи, за процедури. Few times per month we were traveling hundreds of kilometers with him just to go with him to the doctors. Няколко пъти в месеца пътуваме стотици километри само да посетим правилния доктор. We paid so many money because I didn't let them to pay from because they are retired and from their money they couldn't pay so much for all the treatments. И както може да си представите, това са пенсионери, не могат да си позволят всички тези неща, така че ние плащаме и за това. And in September my father had the surgery. И септември месец баща ми имаше операция. And this time my father is in recovery and it's zero cancer. И започна се възстановява и сега вече няма никакви следи повече. You know why? Because I was decided few years ago to go 100% in this opportunity. И знаете ли, че това се случи благодарение на решението ми преди няколко години да се включа 100% в Forever. To get out of my comfort zone. Да изляза от зоната си на комфорт. To work so many hours. Да работя по много часове. To overcome my fears. Да преодолея страховете си. So I decided to go out of my comfort zone just to be ready for this life situation. И една от причините да излеза от комфортната си зона също беше да бъда подготвена и за такива случаи в моя живот. And all the time I advise also for my team, I'm telling them all the time, get out of your comfort zone when your life is beautiful. И много пъти казвам на хората в моя екип, излезте от зоната си на комфорт, докато живота ви е красив и добър и хубав. Because there comes some moments in life that you cannot get out there and
you have so many things to deal with. И защото ще дойдат моменти в живота, в които ще променят живота ви драстично, ако до тогава не сте излязли от зоната си комфорт, няма да може да ги решите. So, in this year, when because I built the business based on 4 CCs people and on Eagle Managers people, a stable one. И аз изграждам моя бизнес основно на базата на активни 4 бонусни точки хора и изграждането на менеджер Орел в екипа си. I had 6 months, me and my husband, when could extract from the business and just take care of the situation. И това направи бизнеса ни толкова стабилен, че можахме да си позволиме през последната година да отделиме 6 месеца, през които да може да се грижиме за неща около нас, които са съвсем различни от бизнес. This couldn't have happened in a corporate or if would have been employees. Ако бяхме щастливи служители в корпоративния бизнес, това нямаше да може да си го позволиме. So I'm back in the last 2 months and we are back full 100% in business, so we are ready to go to the next level too. Така че последните 2 месеца ние сме отново 100% в бизнеса и също сме готови да минем на следващото ниво. And to grow my people and to help them to go to their next levels because this business I realize is with people. И както вече научихте, това е бизнес с хора и нашето решение е да помогнем на колкото се може повече хора от нашия екип да продължават нагоре. And on top of helping my family and taking care of my family, I succeed to help hundreds of people to take care of their families. И освен, че имам възможността и продължавам да помагам на моето семейство, едно от хубавите неща е, че имам възможността и съм помогнал и на стотици други хора около мен от моя екип. Because my focus is to create an impact in this world. Защото моя фокус е да оставя следа в този живот. Then now we can go to the next part because this was my story just to show that it was not an easy way and never expect to be easy. But everything I'm expecting every day is to go out of the comfort zone. И сега ще минем малко и в следващата част, която е с по-практични съвети, за да ще ви покажа, че нещата не са толкова лесни и може винаги да ги постигнете, ако излезете наистина от зоната си на комфорт. Because get comfortable with being uncomfortable. Защото в повечето случаи, когато сме в зоната си на комфорт, повечето хора се чувстват некомфортно. Because this part is and what is helping so much is to find your why. И To find your Да намериш своето защо. Защото едно от най-важните неща е да намериш своето защо. And I think people in forever business, how I hear other leaders and complaining about their people are not doing, people are not working, people are lazy. It's not true. Много хора около мен, от други мрежи лидери се оплакват от тяхните екипи, хората не работят, хората са мързеливи, хората не правят нищо, мога да ви уверя, съвсем не е така. People are not inspired. Единственото нещо, което мога да кажа, че най-вероятно хората не са вдъхновени, въодушевени. And when you know why you do this business, you become so untired and you can unstoppable. И когато знаеш много добре своето защо си в този бизнес, започваш да ставаш неуморим и готов да направиш всичко. There are two things which are very important in this business. Има две неща, които са много важни в бизнеса. The mindset, the way we are thinking. Начинът на мислене, настройката. And the way how we act, the systems. И начинът по който действаме, начинът по който прилагаме системата. And I will tell a little bit about how it's my way of thinking when it comes in my mind like a target, an objective. И аз ще ви разкажа как аз виждам нещата от гледна точка на начин на мислене, поставяне на цели и израстване.
Because I asked at the beginning, who's ready to go to the next level? Who's ready to go to the next Защото в level? началото ви питах, кои са готови да преминат на следващото ниво. Because it's coming this part. What is your next level? Защото идва и тази част. Кое е следващото ниво за вас? Very clear. What is your next level? What is your next destination? Много ясно си отговорете на въпроса. Какво е следващото ниво? Каква е дестинацията, която искате да постигнете? And make it like mandatory to happen. И я направете като задължение това да се случи. Define a date. Define everything what is needed for that objective. И най-важното, поставете си срок кога искате да го направите и установете всичко, което е необходимо, за да може да го направите. And all the time when I start for a new objective, I said, what is that clear, measurable? И винаги, когато си поставям някакви цели, винаги си задавам въпроса как мога точно да ги измеря. And don't look at what you have as tools, as abilities in that moment. И не се фокусирайте върху това, което разполагате в момента като способности или като инструментариум. Because now I will give from our house. I will give some from our house. Yesterday, with my husband in the airport, we were discussing about the collagen campaign we are doing starting with 24th of November. И сега ще ви кажа нещо така от нашето семейство, от нашата къща. Вчера на летището обсъждахме с моя съпруг новата ни акция с колаген, която ще започнем на 24 ноември, мисля. And it's a campaign for all the team. И това е кампания, която разработваме за целия си екип. And I was asking my husband, okay, which is our intention from this campaign? И аз попитах моя съпруг какви са твоите очаквания от тази кампания, която подготвяме. And my husband was saying, okay, let's think about how many people are involved, how many influencers you attracted, what other tools you have. И моят съпруг започна, нека да помислим колко човека ще се заинтересуват, колко инфлуенсъри ще успеем да достигнем, какъв инструментариум ще ползваме. And I tell him, dear, my dear, Аз му казах, скъпи, don't think at what we have. Just think where we want to go and then figure out after. И не мисли за това с какво разполагаме, къде искаме да отидем и да намерим начина да стигнем до там. If I set a target, an objective based on what I have, this will be a small objective. Ако си поставям целите на база на това, което в момента имам, тези цели ще бъдат най-вероятно малки. Will not take me out of the comfort zone. И най-вероятно няма да ни изведат от зоната на комфорт. Will not push us to be creative. Няма да ни накарат да бъдем така креативни. Will not push us to learn something new. Няма да ни накарат да научим нещо ново. Will not push us to meet new people maybe. Няма да ни накарат да срещаме, например, с нови хора. So we had 15 minutes of a small fighting about stretching our target. Така че имахме ни 15 минути на борба да разтегнем малко нашата цел. I know I'm talking for women. Women always win, so sorry. И жените, знаете ли, жените винаги побеждаваме. So we set an objective and we said, okay, now let's start to figure out and find solutions. И след като вече си поставихме по-високата цел, започнем да говорим как да постигнем. If I will not achieve that high level, and if I achieve only 80%, I will be so happy and I will celebrate. И мога да ви кажа, че когато си поставите една по-висока цел, даже да не я постигнете 80%, във всеки случай е по-висока, резултатът ви ще бъде по-добър, отколкото ако си поставите ниска цел. Because for sure will be higher than what we have set if we are looking to what we have now. Така ли? Това иска да кажа. Good, and now it's your why. Why to do this? Why? Because all the time people are uninspired because they don't want to do this. Why to do for 4CC? Why to do the Eagle Manager? И тук идва значението на вашето защо. Вашето защо ще определи вашия ентусиазъм, вашето въодушевление.
Защо да правя 4 бонус точки? Защо да се квалифицирам за менеджер Орео? Many people say a why, which is come from their conscious mind. Много хора отговарят на въпроса защо от тяхното съзнателно мислене, на база на тяхното съзнателно мислене. Usually some good phrases or slogans like I want to save the world. И в повечето случаи това са такива някакви слогани, клишета, искам да видя света. Or what their sponsor is telling them to do. Или пък формират своето защо на базата на това, към което ги насочи спонсора. What the other in the team are saying they have as why. Какво другите в екипа споделят като тяхно защо? So, from time to time, I'm reviewing my why because it's a ongoing development. Аз от време на време преразглеждам моето защо, по простата причина, че във времето то се променя. And I started this one, and maybe some of you, and we have been in the Golden Sands this summer, and we have done this part. First of all, it's why I'm doing forever, and I ask my team, and each person from the persons in my team, each person I'm asking, what forever? И някои от вас може би са го правили, аз правих едно обучение на една група това лято и на Слънчев бряг, или на Златни пясъци. Златни пясъци, добре. Но първото нещо, на което трябва да отговорите и да ви провокирам да отговорите, защо правя бизнес с Forever? And then I start to answer and continue 7 whys. Because it's important for me to have a free life. Why it's so important for me to have a free life? И след като някой ми каже неговото защо, аз продължавам да задавам въпроси. Ако някой каже искам да имам свобода в живота, аз продължавам да го питам защо искаш да имаш свобода в живота. And you see from a free life, which was my why, in fact, which was my deep emotional why. Че започвайки от това просто клише искам да съм свободен в живота, минаваме по-надолу в подсъзнателното мислене и не се спираме само до клишето свободен живот. So I said, okay, it's important to have options. To be free means you have options. Значи, след като искаш да бъдеш свободен, това означава, че трябва да имаш избор. Having money helps me to have options. Това човек да има пари, помага ли за да има избор? So why it's important for me to have money? Така че, защо е важно за мен да имам пари? Because I don't want to live from paycheck to paycheck anymore. I was there and I don't want to go there anymore. Защото за мен е много важно да не живея живота от заплата до заплата. But why it's so important for me to not live from a paycheck to paycheck anymore? А защо е толкова важно за мен да не живея от заплата до заплата? After, because I was there and I felt what means not to have options, to look at things you want and you cannot buy or maybe you cannot solve in your family. И аз мога да кажа от собствен опит какво означава това, че нямаш избор, нямаш инструментите да можеш да решиш проблеми в семейството си. And I said, why it's so important for me not to go back again to that period of life because I had that one. И защо, примерно, е толкова важно да не се връщам към този период от живота, през който съм минал. And in my mind came, and all this I'm doing in writing, and in my mind came the period of time when I started to work, and because I left my home city and I went back to Timișoara, my parents said, will not give you any money to stay there. Добро съм го разбрал правилно. И задавайки си тези въпроси, се върнах и в деня, в който започнах работа, деня, в който трябваше да се преместа от моя роден град в Тимишоара, деня, в който родителите ми казаха и не се връщай тук да искаш пари от нас. They wanted, being the only child, they wanted me to have there with them in Râmnicu-Vâlcea, a small city. Аз бях единствено дете,
Да, защото е била единствената родители, си иска тя да живее близко до тях. And I was working hard because I wanted to follow my dream, and I went back to Timișoara with no money and hired very quickly, but was living from paycheck to paycheck. И тъй като аз обаче исках да сбъдна моите мечти, отидох в Тимишоара, бях много бързо назначена, но започнах да живея живота от заплата до заплата. And I made so many sacrifices in that period of time. И доста страдах през този период от време. Много жертви направих. Many times I didn't have money to pay for the rent of the apartment. Доста често ми се случваше да парите да ми достигат да си платя наема. Many times I was looking very well what I'm buying to eat because I didn't have some much money. Много пъти правих компромис с храната си, защото нямах достатъчно пари да си позволя това, което исках. But I was so decided to succeed, to follow my dream life. Но бях толкова решена да успея и да следвам мечтите си. And I was wearing, and here the women and the girls will understand me, I was wearing 7 months the same pair of jeans. И тук доста жени ще ме разберат, едни и същи дънки носех 7 месеца подред. Because I didn't have money to buy clothes. Нямах пари да си купувам дрехи. That's why I'm so obsessed with shopping. И затова сега съм толкова така вмалячена в пазаруването. And remember in that period of time when I was so down but so decided to go out and to live my dream life. Изпомняйки си този момент в живота, когато бях толкова долу, но бях толкова решена да направя каквото е необходимо за променя живота си. I was alone. Бях сама. I didn't know how to ask support and nobody around me was there to support me. Не знаех как да потърся подкрепа и нямах никой около мен, който да ме подкрепя. I had a low confidence in me. Нямах много голяма вяра в себе си, имах ниско самочувствие. I had to encourage myself because there was nobody else to encourage me that I would succeed. Трябваше сама да се окуражавам, че ще успея, защото нямаше никой около мене, който да ме окуражава. So, to the why I'm doing forever, I answered. И това са допълнителни неща, които се включват в моето защо правя forever. To be the one who's helping others to become more confident and to help them to live their dream life. Мога да добавя към моето защо е да бъда човека, който помага на други хора да станат по-уверени и да могат да променят живота си. It's much more for me impactful than just be free. И за мен това е много по-важно, отколкото само да бъда свободен. Okay, because when you know why you are doing forever, okay. So here, yes. Now, when you know why you are doing, create like a big vision. How many people you want to help? How many people to live a better life just because you was there? И сега, след като си отговорили на този въпрос, идва следващата стъпка, на колко хора искате да помогнете да живеят по-добър живот. Because many times we come to one level where we are comfortable. Защото много пъти достигаме до едно ниво, в което се чувстваме доста комфортно. Also for us, having a good life, traveling all over the world. Каквото и се случи с нас в момента, имаме добър живот, обикаляме света. So, doing this business only for you, at some level is something like not becoming inspirational anymore. И това, което мога да ви кажа, че да правите бизнеса само за себе си, в един момент започва да става не толкова ентусиазиращо и вълнуващо. And why now I'm working harder than any of my team members? И това е една от причините, заради която аз работя много по-здраво от някои от моите членове на моя екип. Because I have this big vision, how many people I can help in my life for them to have a better life. Защото аз имам доста по-голяма визия и имам конкретен брой хора, на които искам да помогна да живеят по-добър живот и да бъдат мечтите. So look deep inside, which is your real why.
Така че много дълбоко и много детайлно се замислете кое е истинското ви защо. And create a big vision from that why. И формирайте много по-голяма визия от вашето защо. Because when you know your why and you have this big vision, when you have tough days, they are easier. Защото когато знаеш много добре твоето защо и стигнеш до трудни моменти, тези моменти ще ви станат доста по-лесни. Because when people say me, no, I don't want to come to this business. Защото хората около мене казват, не искам да се включа в този бизнес. I don't care because I know that I have to reach that level and that number of people to help them to become, to have a beautiful life. И това мене въобще не ме засяга, когато ми кажат така, защото аз много добре знам моята цел, на колко хора искам да помогна и на колко хора искам да променя живота. So all the time when I have tough days, when I have refuses, when I have problems, situations, in my mind is my vision. И всеки път, когато се случи тежък ден, в който имам откази, имам ситуации, трудни ситуации и така нататък, винаги в съзнанието ми си повтарям моето защо. Okay. Having your vision comes with make a roadmap for the next 3 months, 6 months, 12 months, 18 months. И имайки един път, разполагайки с визията, следващата стъпка е да направите карта на пътуването си, план на пътуването си за следващите няколко седмици, няколко месеца. This is like a GPS for your business. Всъщност, вашия план е нещо като GPS на вашия бизнес. Who came here with a GPS? Кой дойде до тук, използвайки навигация? Some of them, yeah. Okay. It's exactly the same. You have the GPS which brings you there. И абсолютно същото е. Имате навигацията, която да ви отведе там, където е необходимо. And let me challenge you. Who wants in 12 months and 18 months to become equal manager to save me? И всеки, който след 12 или 18 месеца ще постигне менеджер, нека да каже аз. Super. Because there are people which are creating forever business and put their whole life in the forever business. Защото има много хора, които правейки бизнеса с Forever, влагат собствения си живот в него. And they work so hard, they go recruiting, they go and they get tired at the moment. И те спонсорират, работят здраво и в един момент се уморяват. But if you create a forever business based on 4CC and legal managers, но ако правите бизнеса си базиран на 4 бонусни точки и на менеджер Орел, you will create a business which will serve your dream life. Всъщност ще изградите бизнес, който ще обслужва вашият свободен живот. Okay, so I have to put this one. Good. So you have this one and create a GPS for your business. How many managers, how many 4CCs you want to have in 3, 6, 12, 18 months? How many eagle managers maybe you want to have in 3, 6, 12, 15, 18 months? And don't think what I have now, just think about, okay, as I said before, set the high target. И всичко е въпрос на това да се задавате за вас въпроса. Колко активни човека ще има групата след 3, 6, 12, 18 месеца? Колко менеджер Орел ще развия в моята група след 3, 6, 12, 18? И най-важното е, не гледайте какво е в момента, а винаги се фокусирайте върху това, което сте си поставили като цел. And here comes that part with, okay, I have this GPS, I have my direction, I know what to build. И тук идва тази част, имам моята навигация, знам какво искам, знам посоката, в която се движа. And now comes from what energy I'm working every day. И тук идва въпросът откъде си имам енергия, за да работи всеки ден. And here is like a spiral of energy. И тук е нещо като спирала на енергията. And I see people from my team, and I'm talking from my team because I see them every day. И виждам хора от моя екип, говоря за моя екип, защото абсолютно всеки ден си виждам с хора от него. And go to talk to other people about the products, about the business.
Хора, които ходят и разговарят с други хора за продуктите, за бизнеса. With fears, with insecurity, with pessimism. С страх, с несигурност, с песимизъм. I go to talk to that person, but I don't think he will join my Ще meeting. отида, ще говоря с този човек, ама не знам дали ще се включи в бизнеса, не знам дали ще поиска продукти. I go to talk to that person about the aloe vera gel, but I don't think he will have the money to buy it. Ще му предложа и ще му разкажа за геловото aloe vera, но не мисля, че има пари да си го купи. I want to go to work for the Eagle manager, and I'm talking to people, but I don't think I will achieve that level. Много ми се иска да стана Eagle менеджер в Реал, ще работя, но не вярвам, че ще се случи. I see people every day acting in the business from this low energy. Всеки ден се срещам с хора, които подхождат към бизнеса с тази липса на енергия. And what I'm telling them is just be the person when you meet somebody or you go in a room to light up that room. И на всеки му казвам, правете всичко възможно да бъде човека, който когато влезе в стаята или говори с някой, да може да освети стаята. Because people will not follow negative, pessimist people. Защото едно е факт, че никой няма да последва негативни хора или хора, които са песимисти. Because they have their negativity, they have their pessimism. Защото самите повечето хора са негативни и песимисти. They don't need to follow another one with the same feelings. И хората, които са негативни и песимисти, не искат да следват някой друг, който също е негативен и песимист. I remember in 2016, I was coming back from Singapore, from the global rally. И си спомням 2016 година, връщайки се обратно от Сингапур, от глобалното рали. And there I went to Singapore to global rally only as supervisor. В Сингапур на глобалното рали отидох, когато бях още на ниво супервайзор. We paid for our trip, we paid everything there. Платихме си пътуването, платихме целият престой там. But I wanted to be with the best and to learn from the best in forever and to catch the vision. И истинно направихме всичко това, защото искахме да бъдем с най-добрите от Forever и да може да прихванем от тяхната визия. And I came home back to Romania and in 2 weeks I went for wedding. И се върнах в Румъния и 2 седмици след това се ожених. Next to me at the table. Okay, who's going to weddings? Не, аз отидох на сватба, пардон. Отидох на сватба. Кой от вас ще ходи скоро на сватба? Okay, so people was going to weddings. My husband has a say, try to recruit somebody just to take back our money, just recover our money. Така че хората ходят по сватби. И моя съпруг, когато ходим на сватба, казва, опити се пари на сватбата да спонсираш някой, че да може да си върнем парите за подарък. And I was staying next to a nice lady. На сватбата седях до приятна дама. It was in May and I had my skin tan because I was coming from Singapore. Беше май месец, но аз имах вече така темна кожата, защото бях ходил в Сингапур. And she asked me, oh, you are tan. Where did you get this beautiful tan skin? Ти си почерняла, откъде го имаш този тен? So, I said, I'm coming from Singapore and Bali. И аз си казах, връщам се от Сингапур. What are you doing? И тя съответно пита, какво прави там? And I told her that I have a job in the corporate, but there I have been with my business. И казах, че по принцип работя все още в корпоративния бизнес като служител, но в Сингапур бях по мой собствен бизнес. 7 years ago, I was only supervisor. Преди 7 години, както вече споменах, бях все още само супервайзор. And I started to talk with her about the business and how my vision is to work from the beach. И започнах така ентусиазирано да разказвам каква ми е визията, как здраво работя и че мечтата ми е да работя от плажа. She was working in a corporate job. Тя също работеше като служител. Having 3 jobs because she couldn't pay for the rent and everything. Работеше на 3 места, за да може да си позволява всичките разходи. When he heard my vision that
working from a beach and travel all over the world. И когато чух за моята визия да работя от плажа, да обикалям навсякъде по света, She said, I want to hear more. тя ми каза, разказвай, искам да чуя повече. I was supervisor. I didn't have any result. Бях супервайзор, по това време не може да се похваля с никакви резултати. I was paying for my trip to Singapore and Bali. Все още за пътуването до Сингапур плащах от джоба си. But I was talking from my vision where I want to be, and I was talking so much about my vision. Но говорех всъщност на дамата, разказвах за моята визия, за там, където искам да стигна с този бизнес. And people follow visions. И ще ви кажа, че хората следват мечтите на други хора. They don't follow results. Те не следват резултатите. The results helps a little bit, but vision is the one which catch them. Когато ви споделите вашите резултати, може и да ви помогне, но изключително много по-полезно ще бъде, когато споделите мечтите си, визията си. Because she said, okay, I want to hear more. И защото тя ми каза, искам да чуя още. And we started to talk about the business. She joined the business. She knew the products she already before. Разказах и за бизнес възможността. Тя се каза, че познава продуктите вече. And now she's one of my topical manager. И сега тя е една от моите топ менеджери. Само на уточнение искам, аз мисля, че споменах това, когато използваме този израз vision, визия, много път съм казал, самата дума има корен в латинския, нали така беше, кой знае латински? Глагола видере, видере, виждам. В Forever визия го използваме като способността, като мечта, като способността да видиш себе си няколко години напред по различен начин. Като мечта, но мечтата някой път, когато мечтаваме за нещо, когато мечтаваме за нещо, си представяме самата мечта, мечтаваме за къща, мечтаваме за кола, но в мечтата обикновено ние липсваме. А във визията присъстваме и ние. Ние в новата си къща, ние на плажа, ние в колата. And she joined the business. She's now one of my topical manager in the business. И сега тя е една от най-добрите ми топ менеджери. Every month, for many months, 100 is senior managerial. От много месеци насам повече от 100 неменеджерски бонусни точки. So she paid for our wedding that time. Така че този разговор изби разходите ни по тази сватба. But what is the conclusion for this one? And I wanted to lead to the energy. Но какъв извод от всичко това, което казвам във връзка с енергията? Is that I was talking from a high energy. Въпросът беше, че аз говорех от позицията на висока енергия. If you ask her now about our first talk, и ако я попитам сега за нашия пръв разговор, she said that really I thought you are crazy with your big dream. Аз разговарях с нея за нашия пръв разговор и тя ми каза, наистина мислих, че си луда с твоите страшни мечти. But I seen your energy and your trust in this dream. Но видях твоята енергия и вярата в твоята мечта. And you are talking so enthusiastic and with such a trust. И ти говориш толкова ентусиазирано с такава вяра. That I thought that you are at least a manager in this forever. И мислих, че поне менеджер ще постигнеш в този бизнес. Си мислиш, че си поне менеджер в този бизнес. And we are laughing all the time about this because this is how we should approach people. И много често се смееме за това, но мога да ви кажа, че това е начинът да подхождаме към хората. Not all the time from where am now and I'm looking at what I don't have, I'm not at that level, I don't have so many people, I don't know these things, not from this. Не от позицията къде съм сега, колко е трудно, колко малко хора има, колко хора ми отказват и така нататък, не от тази позиция. But from the position where I will be in 5 years. Но от позицията къде твърдо вярвам, че ще бъда след 5 години. People doesn't need what you have now. They don't need your evidence and facts.
Хората не се нуждаят да им казвате какво се случва с вас в момента. Те не искат доказателства и факти. Because if they would need some results, I will show Rocky results. I will show other successful people results in forever to prove that this business is working. Защото ако на хората им е необходимо като доказателство резултат, и много лесно ще им покаже резултата на Rolf Kip или на някой друг много успешен в бизнеса. But they will follow you, за да им докажа, че работи. And will not follow me. Но те ще следват вас, няма да следват мене или Rolf Kip. Because they will follow for your energy and for your dream and how you put this one on the table. Защото те ще ви следват на базата на вашата енергия и начина, по който представяте нещата. And do you think that every morning I have this kind of energy? И мислите ли, че всяка сутрин разполагам с тази енергия? People are saying you are so energetic. Oh my God, I cannot have this energy. And I told them, don't worry, I don't have a first hour in the morning. Хората много често ми казват, ама ти си толкова енергична, аз не мога да бъда толкова енергичен винаги и така нататък. И аз им казвам спокойно, не си мислете, че аз всяка сутрин се събуждам с толкова много енергия. And to confirm this is here my husband. The first hour is not an easy one with me. И тук е моят съпруг, който може да потвърди, че първите часове на деня не са много лесни с мене. But I'm aware of my level of energy and I raise it, I increase it. Но аз съм много убедена в моето ниво на енергия, аз мога лесно да го повдигна. How I do it? Как го правя? I start to be grateful for what I have already. Най-напред започвам с това да бъда благодарна за което имам, за всичко, което имам в момента. Before going to talk to others about the business, I watch maybe a new video with some successful story in this business. И преди да почна да говоря с другите хора за бизнеса, аз гледам най-напред някое филмче за успех в бизнеса. I raise my trust and my trust in being successful in this business. Постоянно се грижа за да поддигам и в себе си вярата в успеха на този бизнес. And I take a lot of products. И разбира се, употребявам много продукти. They raise your energy for sure. Те ще дигнат енергията във всеки случай. Okay, so this is very important on doing these activities from the right level of energy. Много е важно всичко, което правите в бизнеса си, дали ще е разговор за продукти или за бизнес възможност, да го правите с правилното ниво на енергия. In that month when I recruited that girl, which is now a legal manager, в този момент, който спонсорирах тази дама, която в момента е legal manager, in fact I recruited 5 people in that month. В този месец спонсорирах 5 човека. 3 of them are already legal managers. 3 от тях са менеджери. We've had the legal managers in their downlines. Те имат и други менеджери в линиите си. One, it's becoming this year legal manager. Един тази година ще стане менеджер реал. And one quit it. И един се отказа. So, this is it. Have you seen people which are going and talking to people, being focused on the energy, not all the time on what I'm saying to say the right words? Сигурно много пъти сте срещали хора, които когато разговарят с други хора, се фокусират основно върху енергията, която излъчват, а не точно върху фактите или думите, които ще кажат. Because this attracts more people. People follow people with energy, with dreams, and which are powerful. Защото хората искат да следват хора с енергия, с мечти и хора, които виждат силата и самоувереността да върват напред. And from this energy to do the daily actions. И от тази енергия трябва да преобразим и в действия. I have people which are doing maybe one presentation per week. Аз имам хора в екипа си, които правят може би по една презентация на седмица. But they want excellent results. Но искат отлични резултати. Okay. Let's define which is the list of activities for poor results. Нека да разделим кой е списъка на дейности за лоши резултати. And what is a list of actions to be done daily for excellent results?
И какъв е списъка от действия, които ще доведат до отлични резултати? Because you cannot do the poor activities and to have excellent results. You have to correlate them. Защото не може да правите дейностите, които отговарят на ниски резултати, а да очаквате резултатите ви да бъдат отлични. And I have this list with average activities and average results and excellent activities for excellent results. И аз имам този списък с средностатистически дейности за средностатистически резултати и отлични дейности за отлични резултати. For example, I want to approach 3 people per day to talk about the product and business, the minimum. Например, моята цел е поне 3 души дневно да влизам в контакт, за да разговаряме за продукти или за бизнес. And for excellent results, maybe 7 to 10. Това е за средностатистическия, но ако искаме отлични резултати, трябва 7 или 10 човека. For average results, I make 2 presentations per week. За средностатистически резултати, може би 2 презентации на седмица. And for excellent results, I make 5, 7 and more. А за отлични резултати може да трябва 5, 7 или повече. Because why this one? Защо да правим така? Because we are trying to lie ourselves. Защото по този начин защото сме свикнали, аз по друг начин да го кажа, защото сме свикнали да самозалъгваме или по друг начин казваме, по този начин ще тренираме себе си да не се самозалъгваме. Doing average activities and expecting excellent results. Най-голямото самозаблуда в Бизнес Forever е, че може да правим средностатистически действия, а да очакваме отлични резултати. And I recommend to have like a daily tracker of activities. И препоръчвам на всеки да имате списък от ежедневни действия. And every evening to put was an average level or I have done the excellent level. И всяка вечер да си давате оценка. Това, което направих днеска, отговаря на средностатистически, ще доведе до средностатистически резултати или ще доведе до отлични резултати. And at the end of the week, to measure how many days you acted as with average activities and how many days with excellent И activities. накрая на всяка седмица оценявайте колко дни от седмицата сте действали за средностатистически резултати и колко дни от седмицата сте действали за отлични резултати. Because if 6 days out of 7 are with average activities, Защото ако 6 от 7 дни в седмицата аз съм правил действия за средностатистически, at Sunday evening you would know that cannot expect excellent results. Неделя вечер със сигурност ще знаете, че не може да очаквате отлични резултати. All the time I'm looking like not to like myself. Едно от основните неща, което се опитвам да правя, е да не се самозалъгвам. So that's why I'm doing this exercise with me all the time. И затова аз лично правя това упражнение също, непрекъснато. And in this way I know where I have to fix and where I have to improve. И по този начин много добре виждам кога трябва да се подобрявам и кога трябва да променя нещо в това, което правя. And I will talk in the second part, so come to the second part because I will talk how figures never lie. И във втората част ще стигнем и това как резултатите никога не лъжат. Saying like I have done something for my business this week. I have worked some, I approached some people, some, how many? Exactly. Да, и извинения и думи, ама аз направих няколко контакта, аз направих нещо за бизнеса си, обикновено би трябвало да бъдат последвани от конкретния въпрос колко човек, какъв е резултат. Нали помните първата част, кое различава? Нали? I have people in my team coming and saying, nobody, I talk to everyone, nobody wants to join or nobody wants my products, you know? И имам хора в групата, които казват, го разговарях с всички хора около мен, никой не иска нито продуктите, нито бизнес възможността. Clear. How many? Много ясен въпрос. Колко човека разговаря? Гарантирам ви, че ако отговор е над 10 и никой не е казал да, значи лъжа. Many. How many? Figures. Да. Много. Колко много? За някои хора много разговори са 3 разговора. And usually, and I ask them, did you talk to 8 billion people on the world to tell me that nobody wants?
И ако някой каже, аз разговарях с всички хора от страната и никой не се съгласи или не ми прие офертата. No, with 5-6 people and nobody wanted. Знам, че разговарям с 5-6 човека. Figures never lie. So what I'm talking to my people all the time is give me figures. Цифрите никога не лъжат, така че винаги работете с конкретни цифри. Okay, and because this will help us to make clear image about the reality. И защото цифрите ще ни дадат много ясна представа за реалността. And celebrate every day the wins. Празнувайте всяка победа. I see people frustrated. I'm not a supervisor yet. I'm not a manager yet. Много хора съм виждал такива фрустрирани. Аз още не съм супервайзер, още не съм менеджер. But you joined last week. Come on. Но ти се включи последната седмица. Чакай сега малко. Какво искаш? What is your win for today? I talked to one people. Congratulations. This is a big win. Какво би означавало за тебе победа днес? Да говоря с един човек и да го разкажа за продукти. Добре, поздравления, значи днес си победител. Говориш с един човек. It's this part of every day measure one success you have done in your business. Because success is a journey, not a destination. Така че търсете успеха ежедневно в това, което правите. И знаете, успеха не е крайна цел, успеха е ежедневно пътуване. And many people are falling in love with the destination, with the level, with things like that. Много хора се влюбват в дестинацията, в крайната цел. And they get frustrated if they don't achieve it very quick. И не достигайки много бързо се разочароват. But fall in love with what you have to do daily. Но ако искате да бъдете успешни, мога да ви посъветвам, влюбете се в това, което трябва да правите всеки ден. To see people are looking to me and say, thank you, I'm feeling better and I have much more energy because you recommended me this product. И аз ежедневно виждам в моята група хора, които ми благодарят за това, че съм ги посъветвал да действат по този начин, защото се чувстват много по-добре с бизнеса, когато са доволни от изпълнението на ежедневната цел. With people with their self-esteem increased when you have people in your team and you help them to raise their self-esteem. По този начин ще видите, че самочувствието на хората в вашия екип ще се повиши. Everyday activities, talking to people, presenting the product. This is what we should fall in love every day. Всекидневните ни дейности, да говорим с хората за продуктите, да представим възможността. Това са дейностите, в които трябва да се влюбим, които да преживяваме като успех всеки ден, когато ги правим. Of course, I keep my eyes on the achievements and on the objectives. Разбира се, следя и за постиженията си, не само за целите. But what I fall in love and what I celebrate every evening, I celebrate my small successes every day. Но това, на което аз се радвам и чествам всяка вечер, са моите ежедневни малки успехи. And I keep a notebook, because all the time I'm talking with practical activities I'm doing. И тъй като постоянно говоря за практически съвети, които аз правя, ще ви кажа, че аз имам дневник. I keep a notebook near my bed, and every evening I write a success I have the day. И в този тефтер всяка вечер си записвам успеха, който съм постигнал през деня. For sure, you have many successes and many things to celebrate every day. И със сигурност мога да ви гарантирам, че ще имате какво да запишете всяка вечер във вашия дневник. Ще имате успех. Give you the feeling of fulfillment, not only when you achieve a level, but every day. И това ще ви даде чувство на самоувереност, не само когато постигнете нивото, но и през целия път към постигането. And seeding and harvesting is not on the same season. И както вече няколко пъти по различни начини казахме, сеенето и жътвата не са в един и същи сезон. Because I have a lot, so many times. I talk to people these days and nobody wanted to join. Защото, както вече ви казах много пъти, се случва мои хора да ми кажат, аз говорих с толкова хора и никой не се включи. And all the time I'm saying, you are in the springtime of your business. Seed as many as possible. И в такива случаи им казвам, вие сте в есенния период на вашия бизнес.
Не се ли се е 6 на време? Понякога есен. Дали има есенници? Има есен. Често с есента. Ти си в пролетния период на твоя бизнес. And in 3 Посади колкото се може повече семена. and in 3-6 months you will see the harvest. И след 3-6 месеца ще видиш твоята реколта и ще можеш да жънеш. You heard many times. You put a seed and you water it. Те много пъти сте чували, засаждате семе, поливате го. My sponsor put the seed and harvest in 2 years. Моят спонсор пося семе и започна да жъне след 2 години. And since then he harvests every month. И от тогава жъне всеки месец. So, be conscious of this one because in this way I tell to people to prepare that seeding and harvesting are in different seasons and they set in this way different expectations. Така че осъзнайте хубаво това и го предавайте на хората, с които работите, че сеенето и жъненето са в различни сезони, за да могат да бъдат подготвени, да имат реалистични очаквания от това, което ще се случва. And the most very important I have every day. И трите най-важни идва от английски, нали, eyes, Before going to lunch, it's instructing, преди да отидем да обядваме, това е обучавай, to learn every day something, всеки ден да учиме по нещо. the second part to inspire other people in my team and to teach them to become next levels. Второто е вдъхновявай, всеки ден да вдъхновяваш, да вдъхновяваме нови хора от екипа си да постигат по-високо ниво. And the last one to impact, to go to recruit and tell to people about the product because in this way I will make this world better. И третия въздействие така, че хората да вършат това, което трябва, за да може да се случват нещата в нашия бизнес, да говорят с хората за продуктите и да представят бизнес възможността. So these are 3 areas every day I'm doing for myself. Това са 3 области, които аз всеки ден правя за мен, To raise my energy and to learn every day. за да мога да повиша нивото си на енергия и да се науча нещо ново. To inspire my team. За да мога To go to да next level. вдъхновявам екипа си. And to impact others outside. И да мога да въздействам на други хора наоколо. And this is so simple, as Stefan said, that really simple, really, we complicate it. И това е много простичко, както вече казах, много пъти, просто да следва. And in the second part, I will show you how simple it is to make the 4CC and to create the Eagle Manager. Благодаря ви, на втората част ще ви покажа колко е просто да имаш 500 екипи. Thank you very much. Добре, много ви моля, бъдете точни за втората.